тя успя да се класира в финала топка с много елегантно изпълнение в квалификациите. Алина Гърнаско е със седми стартов номер, Викторио Ноприенко с осми. Първи резултат от квалификациите за Боряна Калейн. С втори резултат беше Линоя Шрам. Трета Алина Гърнаско. Мата Трита Асава беше четвърти американски топка. Да пожелаем успех на нашите момичета. И двете заслужават да са на почетната стълбичка. Пожелавам да се изиграят топките. Така както те могат. Отново Лаура Дзенг. Много грубо изпускане на майсторство. С гонене за точка. Нарушаване на композиция, ритъм. Доста сериозно ще се отрази на оценката. Всички се опитват в трудност с тяло да направят нещо по-различно, по-разнообразно. Но основно това, с което може да се вдигне точката на трудност, са пируети. Комбинация от различни пируети. Разен също с българска премиерка. Да, Ангелина Йовчева, имахме възможност да го отбележим. Много години в Чикаго. Да. И работи от малка с нея. Американския клуб North Shore Rhythmic Gymnastic Center, където Наталия Климук, мисля, че е водещия треньор. Там има още една българка, Йорданка Такова. Йорданка Такова, да. Иначе Лаура Дзенг, можем да кажем, че най-доброто класиране донесла тя за американската художествена гимнастика в индивидуалното състезание. 11-то място зае тя на Олимпийските игри в Рио. Но иначе за любителите на художествената гимнастика, които отдавна следят, тя навлезе с гръм и трясък в световната сцена, още като девойка, да, с бронзовото си отличие на младежките олимпийски игри в Нанджин. Познаваме от точно тогава, когато моя гимнастичка участва, Катерина Маринова, на младежката олимпиада. Тези същите игри, точно така. Интересното е, че там в Нанджин тя за първи път успява да види част от семейството си, тъй като нейните родители са от Китай. Пренесли са се, емигрирали са Съединените щати на и тя се ражда в Съединените щати всъщност и не познава част от роднините си, от семейството си, успява да се запознае точно тогава по време на младежките игри. С много, много интереси е Лаура Дзенг, много изкушена от балетното изкуство, дълги години се занимаваше с балет, имаше дори стипендия балетна, с китайски традиционни танци също така. Триста оценката. Отдавна не са участвали американците никъде от световното първенство в Баку.